Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днешното видео, както сте разбрали вече от заглавието, ще бъдат няколко лесни и прости прически за училище, като това е една от първите прически, които направих и се надявам да ви харесва. Ще видите много още такива интересни прически във видеото, така че ако смятате, че ще ви е полезно, можете да продължите да гледате и ако искате да ме подкрепите по някакъв начин, можете да разцъкате лайк бутона и да се абонирате за канала ми. Сега нека да започваме. Започваме с първата прическа, като тя е много лесна и проста. Първото нещо, което трябва да направим е да разделим косата си на прав път. След като сме направили тази първа стъпка, отделяме предните два кичура, за да изглежда по-ефектно по този начин. След което хващаме ето по този начин горната секция от косата и оформяме две сладки, високи опашчици, които смятам, че се получават много добре. И вече имаме една опашчица. Сега вземаме коса и за втората. Както виждате, е много лесно. Отнема буквално 5 минутки и имате много интересна и красива прическа за първия учебен ден или за нормалните дни. Ето го и завършения вариант. Смятам, че се получи много хубаво. Можете да се затегнете опашчиците, можете да ги направите и по-стегнати. Моите са по-хлабавички така. Малко рошави, небрежни. Това е и целта. И ето я крайната прическа. Първото нещо, което отново направих, е да разделя косата си на път. Сега ще отделя две кичурчета отново коса, защото според мен изглежда доста по-ефектно по този начин. Вие можете да не го правите. След като съм направила това, започвам същинската прическа. Хващам едно кичурче, ето по този начин. Хващам още едно, при което пъхам долното над горното. По-скоро го премятам. Ето по този начин. И сега долното отива надолу и му добавям още коса. Отново правим същото. Ето го долното, добавяме още коса към него. Продължаваме по същия начин, като когато стигнем горе-долу малко след ухото, спираме до тук и вземаме едно ластиче, с което да завържем самата плитка до сега. И ето я и едната страна от нашата прическа. Сега ще направя абсолютно същото и от другата страна. Ще ви покажа отново как става, за да съм сигурна, че сте разбрали правилно. Вземате един кичур, вземате втори и просто го премятате отгоре. Ето така. Сега добавяме коса. Добавяме още коса, колкото искате си вземате, може да вземате по-малко, може да вземате повече, както на вас ви изглежда по-добре. Продължавате по същия начин, стигате на това място, за което ви говорих отново и връзвате едно ластиче.
Обичам моите прически да са по-небрежни, не толкова перфектни, за да изглежда повече натурално. Ето така, сега ако има нещо, което не ви харесва, както например, ето тук ми стърчи доста това ръбче, можете да си го приберете с фибичка. И това е завършената прическа. Надявам се да ви харесва. Много отново сладка и няма да ви пречи на лицето, косата ви ще е вързана. За следващата прическа ще използвам едно скрънче. Можете да го направите и с обикновен еластик, просто скрънчето държи косата ми по-здраво и може да застане точно по начина, по който искам, по-стегнато. Сега отново ще отделя две предни кичурчета, защото ми харесва. Ето по този начин. И сега ще хвана горната част на косата си. Ето по този начин на една много висока опашка. Тук ми стърчат някакви бейби косички, които не мога да усмиря. Старая се повечето неща да стават с пръсти, защото, както ви казах, обичам небрежния стил. И сега нещо ще гледам, защото не е честно. И цялостната идея е да се получи ето този ефект на по-обемна и красива опашка. Така на мен лично много ми харесва този вариант и определено ще е една от любимите ми прически, защото е толкова бърза, толкова лесно се случва всичко, а ефекта е уникален и нищо няма да ми пречи в лицето докато уча. Ето сега ще ви я покажа и отзад. Понеже знам, че може да ме питате, кадриците ми са направени с чорапи. И това е крайният вариант на прическата. Сега за четвъртата прическа ще взема малко креативност и ще ви покажа как от тази прическа да направим друга. Ето сега просто по най-лесния начин вземаме тази опашчица, която вече така или иначе сме направили. Леко я усукваме по този начин и я увиваме ето така. Както на нас ни харесва. Вземаме просто една обикновена фибичка черна и я защипваме отзад. Така ще ми трябва и още една, защото моята коса е доста така здрава, дебела и гъста. И ето вече имаме си нова актуална прическа. Ако ви харесват такъв тип прически, можете да се направите. Между другото, споделете ми долу в коментар коя ви е любимата прическа до сега и като цяло може би ще ви покажа още една. Следващата прическа е още по-лесна, като ще използвам ето това скрънче, защото е по-ефектно с тази панделка и ми носи много school vibes. Просто самата материя, цвят и дизайна й ме кара да се чувствам сякаш ще ходя на училище по някакъв начин. И както знаете, обичам да отделям косички напред. Ето така. Отново сме на прав път. Сега вземам скрънчето. И ще вържа косата си на обикновена опашка. Най-обикновена опашка.
Като гледам панделката да остане отгоре в моя случай, ако вие сте с нормален ластик, няма значение. Ето най-нормална опашка, която даже стърчи в моя случай. Сега, надявам се да виждате това, което правя, но слагам си ето тук пръстите, стремейки се да направя дупка, през която да чикна косата. Ето така направих някаква дупчица и сега се слагам пръстите ето тук. Вземам кичура, цялата опашка и я прехвърлям в тази дупка, като си помагам с двата пръста. В крайна сметка се получава ето това, като пристягам леко. Ето го и крайния вариант. Смятам, че се получава много красиво, естествено и нежно. Благодаря ви, че гледахте. Ще се радвам да ми споделите долу в коментар коя прическа ви хареса най-много, бихте ли си направили някоя от тези прически и дали такива видеа са ви интересни. Мен ми беше много забавно и полезно, наистина. Осъзнах някои прически, които винаги съм знаела, но никога не съм намирала времето да си направя, въпреки че са толкова лесни и прости, така че сега наистина ще имам мотивация да си правя прически по-често, особено за училище. Ако ви харесва това видео и искате да ме подкрепите по някакъв начин, можете да разцъкате лайк бутона и да се абонирате за канала ми. Чао и до следващия клип!